Правим сочен сладкиш с сливи без грам добавена захар. Започваме с 3 яйца, 30 грама суитли стевия кристали, 50 грама кисело мляко и разбиваме добре. След това добавяме 80 грама олио, 170 грама брашно, 10 грама от бак пулвера и разбъркваме до гладка смес. За финал добавяме канелата и ванилията. Покриваме тавичката с хартия за печене, изсипваме тестото и подреждаме отгоре разполовени и почистени сливи. Печем в загрята фурна на 170 градуса за около 20 до 25 минути. Получава се златист, мек и ароматен сладкиш с естествена сладост и плодов финал. Ако търсиш идея за нещо леко и домашно, то този сладкиш ще ти стане новия фаворит. Пробвай рецептата и ни напиши долу в коментарите как се получи при теб.